с бурните изблици и заплахи, както тук един зрител каза, не подхожда такъв език на кандидат за главен прокурор. Я да го пусна Траян Костов. Не, всъщност първо един зрител, който също критикува Бойко и след това ще пусне да... Добре, направо, айде Траян Костов. Така. По силата на обстоятелствата в леко подобна посока потегля разговора с Николай Иванов Джумаков, управител на СОС Такси. Първо, конкретният повод, поради който се чухме тези дни, понеже се познаваме, хайде на ти, моля те, твой колега пребит в Шумен. Точно така. Кой, защо и как и какво му е състоянието? Веднага давам уточнение за колегата в Шумен. Колегата в Шумен е легитимен таксиметров шофьор, не е някоя, примерно, копърка, с нередовни документи и така нататък. Всички ние, които сме легитимни таксиметрови шофьори, използваме така наречените таксиметрови стоянки. Тия стоянки, това са нашето право на спиране. Като на градския транспорт. Точно така, автобусните спирки. Точно така, да. Това е нашето право да спираме, там изчакваме клиенти. Колегата е искал да спре на тази таксиметрова стоянка в Шумен. Спира някаква кола на таксиметровата стоянка и колегата му задава въпроса: тук е моето място, защо спираш? И тогава неизвестният човек му казва: аз отивам за банички и за айрян. И защо най-безпардонно си е продължил да си върши работата, да ходи си купува банички и айрянче. И след това имало някаква така конфронтация малка и колегата, който е нашия, дето е нападнатия, взел адрес. Тръгнал да изпълнява курс. Точно така, тръгнал да изпълнява курс. И така наречен този господин в по-късен етап се разбра, че е управител на охранителна фирма. Защо пък не съм обадил се на негови цигардове. Пресрещнали са колегата, примерно говорим, примерно 2 преки по-надолу, образно са, малко по-надолу да е било. И той им е наредил да го пребият. Колегата е с счупена челюст, във Варненската болница, опериране, което пък това лично за мен това нещо се води за мен лично опити за убийство. Това трябва да се третира според мен по член 115 и член 117 от Наказателния кодекс. Член 115 е опит за убийство, член 117 е подбудителство. Така този управител на охранителна фирма утре може да нареди, защото примерно детето му играе на някаква площадка и му пречат другите деца, примерно да набият майките. Или децата. Едни хора си пиеха в Пловдив бира пред едно заведение и дойдоха ни охранители и ги смляха. Да, те бяха от една фирма, да не им правим реклама, коя са фирмата. Да. Тя ще е антиреклама, да, точно така, пак охранителна. Точно така. Пак ги смляха. Точно така. Така че аз лично ще изисквам всичко, което мога да направя по силите си. Тази охранителна фирма, лиценза от който зависи, това е МВР. Може да я кажеш, няма проблем. Ние знам името. Не, ние го знаем името. Как е колегата? Колегата се възстановява. По принцип, по-подробна информация мога да получа на по-късен етап. В болница ли още или вече на домашно? Би трябвало да е в болница още, защото не съм получил информация дали е изписан все още. Преди колко дни беше инцидента? На понеделник 11 се случи. Тоест преди 10 дни. Точно така. 21. Идеята ми беше, че лично аз ще настоявам тази охранителна фирма пред прокуратурата и полицията в Шумен, ако могат да изземат да й отнемат лиценза. Защото това в правова държава няма как да се случва такова нещо. Аз сега леко, за да провокирам продължението на разговора, ще те закачам. Таксиметровите шофьори не сте лесни. Вие в такива ситуации много бързо се организирате и много често е обратния случай. Събират се 2, 3, 5, 10 и независимо какъв вид е конфликта, или този, който го предизвиква, или пък ако дори потърпеш, той отнася боя, образно казано. В този случай не е ли имало как да се реагира от страна на колегите? В този случай може би е имало как, но аз лично не искам така да процедират колегите. Ще ти дам пример. Аз те возя тебе, ти ме нападаш по някакъв начин, аз се обаждам по някакъв начин на моите колеги, идват, набиваме те примерно, и ти вече от нападател ти ставаш жертва. И така вече ние сме под ударите на закона и вече държавата може да каже, това е ОПГ и може да ни съдат. Тоест ти юридически си наясно с ситуацията. И оттам вече исках да стигнем до момента, в който ти имаш много интересна идея, предложение.
докъде стигна то, как е формулирано и има ли шанс да бъде прието. Затова да бъде вашия труд или статут приравнен към този на полицаите и лекарите. Да, значи това предложение от моя страна и от страна на СОС Такси България, аз като негов представител, искаме да се направи законодателна промяна в член 131, алинея 2, точка поредна, примерно, в която точка поредна се запише, че освен полицаите, лекарите и шофьорите в градски транспорт също са защитени по този член, да могат да бъдат защитени и таксиметровите шофьори, докато са на работа. Докато изпълняват служебните си задължения. Какво значи защитени? Давам го прост пример. Го давам. Нападаш, ето пак с тебе ще го дам. Возиме се с тебе, нападаш ме, индикирам, защото моето приложение е паник бутон. Индикирам, че ти имам някакъв проблем. Това е на СОС такси. СОС такси, приложението, нали? Да. Да уточним, че това не е компания, която превозва, това е сдружение, което защитава правата на такси. Не, сдружение, приложение, което... Приложение, да, за един паник бутон на таксиметрови шофьори. Добре. Който паник бутон има мониторинг център, следят всичко в реално време, цялото приложение. И идеята е следната, примерно, когато има подаден сигнал от таксиметров шофьор, примерно, както това сега ти обяснявам, нали, за нападението, да изпратиме автопатрулите на полицията и те като видят, примерно, че ти си го, нали, да се докаже, че ти си го нападнал, да може да лежиш в затвор от 1 до 6 години. Това искам аз да се промени като статут. Искам обществото да разбере, че ние не сме прости таксиметрови шофьори. Ние не сме някакъв отпадък. Ние не сме някакви второ качество хора, нали? Искам тази професия. Значи, много хора, като се срещам с тях и ми викат, какво правиш по цял ден? Караш, нищо не правиш, возиш се. Да бе, окей, воза се, обаче мисля за моя живот, мисля за живота на клиента зад мен, мисля за хората около мен, останалите коли, следа пешеходци, тротинетки, деца, мисля маршрута на клиента да мине по най-краткия маршрут, за да може да стигне бързо. Всичко това... Също време може да не си в прекрасна кондиция, си уморен, главоболие, недоспал, недоял. Само докато не съм си забравил мисълта, молете в това предложение има и предвид, впиши така скромничко и журналистите. Защото ти се ме даваше като пример, че могат да нападна да се сбием, но по-често и ние сме обект на, агресия. И то, когато сме на работа, там да бъдем в същия параграф защитени. Добре, ако и ти случайно ме подкрепиш, няма проблем. Ето, имаш официално. Защото пък погледнато и от ваша гледна точка, вие пък, като правите някакви журналистически разследвания и така нататък. Или най-прост репортаж, попадаш на агресивен простак, кретен и ги отнасяш. Това имах предвид. Какъв е шансът да се случи това? В момента започваме такава кампания, внесли сме такова искане. В парламента или в Министерски съвет? Къде се... В парламента сме го внесли, това искане. Отделно на това... От МВР имате ли окей? Ще стигне и до там. Отделно на това с господин Балабанов съм разговарял по тази тема. Един плюс да напишем на някой от Титана, да му се не видял. Съсипаха ни тук от критика. Аз няма си крия душата. Седнахме, разговаряхме с него. Разказал съм му каква е идеята, както сега на тебе ти разказвам. Той казва, много ми хареса идеята. Ще го предложа в комисия. Така че аз мисля, че това предложение, мисля, че може да стане истина и факт. Да променим статута реално. Така, по повод на въпросите за МВР, дет ми зададе, в момента съм направил работна среща с тях по повод на това да подкрепят СОС Такси България. Подкрепата, която искам аз, се изразява в това всички структури на МВР, визирам КАТ, жандармерия, гранична полиция, специализирани полицейски сили или който е най-близък патрул, да може да отработват сигналите с приоритет. Примерно ти казвам, до 5 минути. Когато даден таксиметров шофьор използваш СОС такси, натисне паник бутона, какъв процент от колите са снабдени с тази опция? Значи процента на колите в момента е малък, около 100 коли са. Точно колко горе-долу в София, да речем? В София са 6000. Защо толкова малко? Защото повечето колеги се оправдаваха с това. Кой ще дойде да ме защити?
Кой ще ми помогне, нали? Я извади запис от това предаване и им го пусни да го гледат. Ще го посна със сигурност по групите. Идеята е това, че в момента живи и здрави очаквам, нали, подкрепата от МВР. В положителен аспект са минали разговорите с тях. Така че мисля, че може би ще станат нещата да го подкрепят напълно. Аз чух и за друга ваша идея, претенция, желание и предложение. Не знам сега дано на някой да не му прозвучи нахалничко, но може би като влезем в обяснителен режим ще се разбере каква ви е идеята, а именно да бъде разрешено таксиметровите коли да използват бус лентите. Да, тази идея е от над 10 години се бориме с това нещо. По принцип всички. Имам предвид браншови организации в България. Отскоро и аз подех пак тази кампания. Входирал съм искане до Транспортната комисия в Европейския парламент да разгледат това предложение, защото в повечето европейски държави бус лентите, даже на тях пише бус и отдолу пише такси. Всички европейски държави се придвижват таксиметровите коли. Отделно на това ще облегчи и трафика, защото... Вие се изнасяте от общите дълги колони от... Точно така. Примерно Цариградско, трафик за двете платна, примерно ние си изнасяме в крайно дясно и си караме. Така и повечето хора пък ще предпочитат вместо, ако не искат да се возят на градския транспорт, а искат спокойствие в автомобил, климатик и така нататък, да пият кафе, примерно рано сутрин. Вместо да си каже клиента, защо сега от Младост до центъра трябва да пътувам 25 минути, да тръгна 25 минути по-рано, а не си взема едно такси, ще стигна от Младост до центъра за 6 минути. През бус лентата? През бус лентата. Защото няма и да спира на спирките. Така ще намалим и екологичния отпечатък. На това предложение има ли реакция? Моля? Има ли реакция на това предложение? Стигна ли до някой решаващ фактор, който може да каже да или не? В момента чакаме Европейската комисия по транспорт да разгледат това мое предложение. По принцип ще внесем и такова искане и до Столичен общински съвет. Лошото е, в тяхна компетенция ли е това? Моля? В тяхната компетенция. Точно така, да. В Столичен общински съвет е. Просто те не ни допускат, защото всяка община си лансира градския транспорт. Един вид да не им вземете... хляба се едно, да не им вземем пътникопотока. Той в София е толкова огромен и сериозен, че... Така че то не е само София, той и другите градове. Най-вече тук. Да, може би за Варна, Бургас и Пловдив също с пълна сила. Да, така че аз мисля, че допускането на такситата в бус лентите ще облегчи даже трафика. А и така и самите клиенти, които използват тази услуга, ще бъдат и по-доволни. Защото, пак давам пример с Младост, защото ако аз сте возя от Младост до центъра, през задръстването ще ти излезе примерно 20-25 лева, а ако минаваме през бус лентите, ще ти излезе примерно 15 лева. Нали? 10 лева по-малко, защото няма да чакаме така нареченото задръстване и да висиме в него. Има мнение на зрител, на който дори мисля аз да отговоря вместо теб. Петров. Добре. Най-добре е законите да важат за всички и да се прилагат точно и бързо. Тук безспорно коментар няма. Защо една баба нападната в къщата и на село да е с по-малка важност? Да не се тълкува като неуважение към таксиметровите шофьори. Тук си има предвид, когато са на работа. Точно така. Нали, бабата на село, ако прием, че си е в къщата, нали, си почива. Той и за журналистите същото важи. Не сме свещени крави, но когато си на работа и има, нали, проблем, тогава да спадаме към тази категория, точно както така. За лекарите и полицаите важи. Ако полицая цивилен се напие в ресторант и направи скандал, е едно. Когато е на работа и срещу него се употребява сила, агресия, заплаха или не. Е съвсем друго. Точно така, да. Това е логиката, която и вие търсите. Последно, защото ти и твоите колеги сте част от това, което щем не щем, аз както в началото на предаването казах, се примиряваме, че не живеем в държава, а на местопрестъплението. Ежедневно сте част от една война, която е зловеща. Да, така е. И аз съм споделял и друго мнение. Всички институции, лоши пътища, автомобили, така, правилници, КАТ, знаци, маркировка, светофари, това е едната част. Но менталитета на българския шофьор е потресаващ. Знаеш ли кое е най-странното? Най-странното е, че в България, в България всеки кара както иска. Обаче като мине да отида на почива в Гърция, там е примерен. Пише 20, кара с 10. Пише 60, кара с 40. Защо е така? Първо,
в Гърция законите и глобите са в пъти. Първото, което е. Второто, на което е там всичко се следи с камери. И трето, на което е там, там ти пример, ако примерно те спре полицай в Гърция, ти му предложиш подкуп. Директно те прибира. 5 години затвор. Няма... Да, директно те прибира. 5 години. И още едно обяснение, защо, например, освен, че ние сме идиоти, кретени, най-интелигентни, образовани, близки мои хора, като застанат зад волана, озверяват. Гледал ли си, в смисъл, в София по-малко, но по магистралите, особено към морето, как карат румънците? Да, не спазват нищо. Тихости не спазват. Те са брутални наглеци, не джигити, не убийци. Те и турските шофьори са така. Той сякаш е дошъл да убива. Те са неконтролируеми. И никакви санкции, глоби, изминават си границата, нито превишена скорост, нито ги е спрял някой по пътя, нито ги е глобил, нито нищо. Стават и заминават. Сега вече, нали, казаха тол камерите, тол системата. Вярваш ли в това? Би трябвало път да заработи нещо. В смисъл, трябва някаква промяна. Но, за мен лично, откъде тръгва... Да, добре. Откъде тръгва целият проблем? Тръгва от... как да го кажа? От възпитанието първо на родителите и второ, това го няма в училището. Трябва да се направи специален предмет за такова нещо. За обучение на децата, примерно от 4-5 клас. Ама да е до 8-9 клас. И да им се обяснява какво е пешеходна пътека, как се пресича, какво се прави. И това трябва, примерно, с следващите 4 поколения. Ама ако може и като се качи в колата на баща си, той да не е един агресивен простак, който плюе, псува и кара, нали, ненормално, и да види в къщи и в колата на родителите също, което го учат в училище. Точно така, точно искам да кажа, че трябва да тръгне промяната от някъде. И само да вметна нещо много важно за този Виктор Илиев, дето ти го спомена преди малко. Имаше предложение моите шофьори да пътуват, да карат с придружител. Първите 6 месеца или една година. Да. След като вземат книжка. Дори не младите, изобщо нов. За нов шофьор, да. Аз съм много зад да може това нещо да влезе в сила, защото по този начин така вече ще има и солидарна отговорност. Защото, примерно, ти като родител, ако примерно детето ти изкара от днеска книжка и ти си му придружител, ти надали ти искаш да отидеш в затвора заради неговите постъпки, ти ще го контролираш, ще кажеш, примерно, намали тук, не карай така, това направи, това направи. Като изключим някои родители, които обратно слагат ги скута, газ, снимат си с телефоните и после си пускат TikTok клипове, как карат като ненормални. Включително ден 14-годишно дете пияно бе. В Хасково ли? Къде беше? Да. Тъй като имаме репортер на Национален стадион Васил Левски, където сините приемат Азет Алкмар и тук един зрител ме провокира по тая тема. Ти благодаря на теб за разговора, а след рекламите ще бъдем в центъра на София да им дали 40 000 гърла ще стреснат нидерландците за успех на Левски.